Моето велико майчинство беше общо 5 месеца. Чувстваш ли се виновна за това? Да, абсолютно. Това не е време, което някой може да ти го върне. Мен ми беше ясно, че ако искаме второ дете, аз не е като да имам много време. Няма толкова осъждащо животно, като българската майка в социалните мрежи. Има ги всичките тези подредени домове, онлайн и така нататък, и майките, които никога не са си кръщели на децата. Аз що не съм такава? А това е толкова ценно. Да разбереш, че ти не си сам. И се очудваш колко хора около теб са минали през това и си траят и си страдат сами. И това е така в толкова много аспекти в живота на една жена, особено в България. Как се справяш ти с този хейт, с тези негативни коментари, които всички ние имаме? И да, окей, не съм 40 кг с мокрите дрехи. Никога няма и да бъда, никога не съм и била. Коментарите, които получавам, те са отражение на личното нещастие на хората от другата страна на клавиатурата. Ако една майка, която е на кариерен кръстопът в момента и се чуди на къде да поеме, ни гледа, какво би казал? Винаги, ако можеш, следвай първо сърцето си, бъди егоист. Защо съм качена на тази стълба ли? Ами защото строим декора на втория сезон на Драма Мама подкаста. Имаше нужда от конфети определено, защото ни отне 2 години след първия сезон, за да стигнем до сезон 2. И ако вече сте тук, знаете каква е целта на нашия подкаст, а именно да нормализираме ненормалността на изкуството да бъдеш майка. Затова директно ви представям и първия ни гост този сезон – Теди Амова! Екипа! Аплодисменти! Здрасти! Здравей, Теди! Хората може би те познават вече много добре от Инстаграм, от ТикТок, но разкажи ни накратко за себе си, докато аз измета тия конфети, имаш време. С удоволствие само да оставя този фикус, както се шегувам. Очевидно не е фикус, но аз Бенджамин му викаме тук ние. За разлика от мъжа ми, който има така наречения зелен пръст и може всичко да гледа, аз съм обратното, аз съм с черен пръст. Всичко е долу. Нищо не расте при мен. Добре, искаш ли ти помогна с нещо или да ти кажа? Разкажи ми себе си, аз ще си ги измета, не бой се. Добре. Сега, някои от хората, които те следват, може би знаят, че съм интериорен декоратор, което до преди 2 години, когато го казвах на някой, реакцията беше: къде? Моля, кой речи? Да. Което на практика е човека, който влиза с или след интериорния дизайнер и архитекта. И моята работа е примерно както сега с теб. Правим декор на студио. Правила съм какви ли не проекти през годините, от офиси до апартаменти, започнах да инвестирам в имоти, което е друга тема. Но реално това, което ми е страст, е именно това, което днес ще направим, а това е да сглобим визията за втория сезон. И ако трябва да съм честна, ти си имаше страхотна визия. Благодаря ти! Въпреки старото студио с плата отзад. И тук не правим драматични промени, а по-скоро подобрения. Ако забележат прекрасните зрители, тези завеси са новото попълнение, новите попълнения, които те убедих да сложим и се радвам за което. Да. Харесва ли ти как стана с тях? Абсолютно много ми харесва. Имайте предвид, че аз просто казах: Теди, каквото кажеш, това ще направим, само ако може да не струва много пари. Нали? Това ми беше условието. Така че буквално сме похарчили пари само за завесите. За нищо друго. Да, аз буквално дойдох, бях така: ти имаш толкова неща в декора, почнах да робя в един шкаф, да вадя разни неща и действително само завесите. И другото, което е допълнение, за което се радвам, че се съгласи, са розовите светлини. Защото какво е Драма Мама подкаста без повече от Само да кажа, розов. аз нямах нищо против. Мъжа ми беше този, който имаш против розовото. Така че напишете в коментар дали ви харесват розовите светлини в студиото. Скоро ще видите и завършения вид. През това време, Теди, разкажи ми как за теб би изглеждал перфектният дом. Това е толкова труден въпрос, защото всеки дом носи собствения си характер. Ще забравим това. Тук някакви други работи. Това много исках да го добавим, между другото, защото това жълто е много готино, обаче му трябваше нещо, което да контрастира, да го имаме отново като елемент, но вкаран на по-висока височина на окото, за да може да привлича. Тук в момента си играем на различни палитри, които правим. Какво е за мен идеалният дом? Ами такъв, който като влезеш вътре и знаеш, че това е твоята крепост и знаеш, че ти е уютен. Аз не вярвам в това, че има много интериорни дизайнери и въобще хора, обикновени хора, които просто правят ремонт и веднага започват с: трябва да дефинирам моя стил, трябва да знам какво е, минимализъм ли е, еклектика ли, има толкова хиляди стилове всъщност. Истината е, че никога не е само един. Винаги, когато тръгнем да правим нещо, го правим свое и смесваме.
Добре, а ти като интериорен декоратор, как успяваш в смисъл, да избягаш от твоя стил и да го предадеш, в смисъл да вкараш стила на клиента? В смисъл, това винаги ми е било много интересно как става. Истината е, че е трудно, защото всеки човек, който се занимава с интериори, ще ти каже, че си има собствен почерк и през времето изглежда, че и аз имам такъв, защото много хора ме асоциират с mid-century modern, който е малко по-винтидж, така, ретро стил и също с еклектика, защото аз много обичам да смесвам палитри, текстури, цветове, въобще да играя много на богато в едно помещение и не обичам минимализма. Така че мен хората ме търсят заради моя почерк до някаква степен. Разбира се, винаги се съобразявам с това какво клиента иска като усещане в собствения си дом, защото моята роля е да помогна да изкарам най-доброто от едно жилище и да съм приятеля, който ти държи ръката и ти казва, ще се справиш спокойно, всичко е наред. И няма да стане грозно. Да. Не толкова да диктувам какво трябва и какво не трябва да се случи. А как се зароди цялата ти любов към декора? Откъде дойде това нещо? От един провален бизнес. Грубо казано, няма да видим сега, искам да пробвам нещо, само секунда ми дай, май ще стане така с книгите. Добре. Горе-долу ще го измислим. Стана бе? Гледай. Задържахме го. Задържахме го и го изправихме, което е готино. Така, реално аз започнах да завършвам нашата мечтана къща, която взехме 2020, няма да забравя, беше буквално първия ден на локдауна. Ние отидахме да си подпишем нотариалната сделка. Мисъл, буквално, което беше супер сюрреалистично. Много си занимание през пандемията, значи. И то какво. И истината е, че това ми даде за първи път наистина да се докосна от нещо, което трябва да дигна от тухлата нагоре. И то в доста сериозна квадратура. Преди това винаги, като сме имали различни жилища, аз съм влизала, декорирала съм, правила съм, но истината е, че в повечето случаи сме имали късмета да попаднем на жилище, което е почти готово и много малко намеса се е налагала от моя страна, докато тук беше от началото. И реално беше много готино, защото минах през всякакви грешки и си цапах ръцете по всякакъв начин. И всъщност така се роди Home of Teddy. Това, което правя сега, 3 години по-късно, започна като хоби. Интересно, да. А кое издава, когато влезеш в един дом, кое е нещо, което издава по някакъв начин за теб собствениците на този дом? Най-често е изкуството, което виждам по стените, защото това говори много за един човек. Дали е постер, който си взел от Тему, което I don't judge, аз също си имам неща от там. Дали е оригинална картина на български автор, за което си платил съответната сума. Когато видиш какво има по стените на едни хора и какво казва това изкуство, много лесно можеш да разбереш малко повече за душата им. Супер. Добре, разкажи ми за това как ти организираш, подреждаш дома си. Защото всички знаем, може би не всички, но голям част от нас сме гледали твоите неделни чистения и подреждания. Кажи ми как го случваш цялото това нещо. Има ли някакъв трик? Ако има един трик, който можеш да дадеш на майките, които ни гледат, какъв би бил той? Не гледай да е перфектно и гледай коя зона искаш да фокусираш днес. Защото при мен това е двоетажна къща. Аз съм супер зает човек. Истината е, че повече от 2 часа аз не мога да отделя и за тези 2 часа реалистично аз не мога да мина навсякъде. Така че гледаш какво можеш да минеш, какво е най-спешно, къде детето е оплескало най-много пот и други повърхности и започваш оттам. Всичко друго е, ако се случи, имаш времето за него, супер. Ако не се случи, не се бичувай. А какво се променя в това отношение, начина на подреждане, изобщо на чистене и така нататък в момента, в който стане майки? Имаме адски много повече вещи. Отговор е всичко, нали? Да, това също. Но първо вещите рязко се увеличават, което е частичен проблем. Между другото, аз всяка година, веднъж на годината, хвърлям буквално чували. Миналата година с една много готина специалистка по организиране на дома. Тя дойде при мен и 1 седмица ние оправяхме различни зони и без да се шегувам, аз изхвърлих тогава, мисля, че бяха 7 120 литрови чувала с вещи. Между другото, аз също много изхвърлям. Още когато се местихме в къщата и просто казах, местя се в толкова голяма къща, която ще ми позволи да имам страшно много неща. И аз не искам да е така. И от тогава постоянно, освен на децата, всички неща, които периодично изхвърлям, като дарявам и така нататък, като дрехи, играчки.
и собствените си неща непрекъснато и наистина ме кара да се чувствам добре. Буквално освобождаването на място. Защото това ние сме много склонни да се зариваме, особено когато имаш пространство, за да го направиш, защото ако живееш на малко място, нали все пак се съобразяваш, но когато имаш пространство, си супер склонен към това нещо и месечно много ме спасява постоянно да изхвърлям. Просто ти нямаш нужда от тези неща. Истината е, че аз бях чела една статия преди години. Едно 4-членно семейство, нали, майка, баща, 2 деца, средностатистически в домакинството си имат между 300 и 400 хиляди артикула. What? Сега, нали, разбира се, примерно имаш един сет от 24 прибора, ето ти ги 24 артикула, примерно. Така че то така да се бори, но малко е плашещо, като чуеш тази цифра. Да. Има ли майчински хаос, който отказваш да контролираш? Просто си казала, това нещо, то си е така. Да, детето не го спирам. В смисъл, малко съм мързелив родител, може би в това направление, но дали, когато той иска да направи нещо, примерно, иска да дойде в домашния ни фитнес, който скоро се извърших и да тренира с мен. Окей, давам му гирата, нищо, че на 5 години, тренира с мен. Може, нали, малко да се прибие, може да падне от пътеката. Разсмях се, защото моите снощи се прибиха с 2 гирички. Ето, знаеш за какво говоря. Но мисълта ми е, не спирам любопитството на децата, а оставям това да бъде естествен ход на деня. И да ти кажа, това много успешно при нас заменя екрани. Сега не мога да кажа, че съм никога детето ми не е виждало електроника, нали, в никакъв случай, но определено гледаме да правим различни неща и колкото повече го ангажираме като възрастен, защото той сам започва да има тези интереси, толкова по-малко той има интерес да се забие пред екран или да играе Майнкрафт. Да, позволявала съм му, дай на мен ми харесва. И Sims, предполагам, че ти е любимото. О, колко обичам Sims, между другото. Да, може би още тогава трябваше да разбера, че аз ще се занимавам с това, което се занимавам, защото аз имах абсолютно всички Симсове, абсолютно всички екстеншън паки и почти никога не стигах до това реално да играя играта, защото аз прекарах часове да създавам домовете. Това е било, знаех, абсолютно. Но сега ти предлагам да отидем към нашия екран, да видим какво сме направили тук и да се принесем към столчетата след малко. Да, аз съм доволна от този сетап. Нека да видим как седи на камера. Добре дошли вече официално в Драма Мама подкаста. Теди, благодаря ти искрено за това, което сътворихме. Много ми харесва на камерата, изглежда чудесно. Сигурна съм, че и нашите зрители ще го оценят. Разкажи ми сега, ти преди да влезеш в твоята ера на творчество, си била корпоративна дива. Дай малко за този етап от живота. Добре. Да, всъщност аз имам, може би, 15 години опит в маркетинг средите под различни направления. Едно време имах и собствена агенция. По едно време бяхме 15 души. Смея да твърдя тогава първата за създаване на съдържание контент маркетинг в България. Когато всички продаваха Google реклами и SEO оптимизация, аз говорех за органично онлайн бранд съдържание. Имахме доста различни интересни клиенти. Доста в алкохолния бранш, между другото. Искам да ти кажа, между другото, че нашата агенция Atom Family в момента се занимава с това и продължава на хората толкова години по-късно, продължава да им е странно защо, нали, как така ние не правим реклами и нали, защо градим бранд и правим съдържание. Така че и тогава, и сега продължава на хората да им е странно защо е важно това. Важното е, че правилните хора и правилните клиенти сте се намерили, така че вярвам, че там е бъдещето в органичното съдържание. Аз го използвам и като собствен маркетингов канал сега до ден днешен, така че той очевидно работи. Иначе след това аз така имам няколко хубави бърнаута, един така в болница, даже си поседях, както си му е реда. И тогава всъщност се преместихме да живеем в Бургас. Аз иначе родом съм от Варна, но дълги години сме си в София. Но тогава се преместихме да живеем в Бургас. Покрай от София в Бургас? От София в Бургас, да, покрай работата на мъжа ми. Той тогава отвореше офис за голяма IT фирма в района. А аз бях толкова с изпържен мозък, че си спомням, че много трудни ми бяха базови задачи от типа на сега трябва да стана, да отида до пазара и да избера диня. И това ми беше нали, супер сложно. Толкова, нали, буквално имах нужда месеци да седя и да гледам мухите по тавана, за да мога да си Какво направи тогава?
Как излезе оттам? Питам те така, защото аз самата съм била там и минах по класическия път също, но разкажи ти за твоя опит. Как излезе от тази ситуация? Ами, при мен едно от нещата беше, че аз продадах дяловете си в агенцията. Истината е, че нали, този живот ми беше твърде динамичен и много бързо се развиха всички неща при мен тогава. И това си даде резултати на менталното ми здраве, не е добър такъв. И другото, което ние буквално сменихме средата, което адски много помага. Нали, това говорим за годините преди да се появят малки човечета в живота ни. Така че и това го направи, може би, една идея по-лесно ние да се вдигнем и да сменим живота си тотално. Ами, нали, през, да кажем, психолози и лекарства, нали, такива неща? Не. Тогава буквално си направих график, как за 3 месеца. Аз си казах, аз имам 3 месеца това лято, в които аз ще изляза от това състояние. Не ме интересува какво ще се случи, но ще го направя. И си бях направила график как да се случи това за мен. Едно нещо, което много ми помагаше, са повторяеми движения, в които да не трябва да мислиш. Например, отидах до книжарницата и си купих 10 книжки за оцветяване. Детски. Тогава още не бяха популярни тези, които са за възрастни, където са, всъщност това е логиката, да ти отпуснат мозъка. Буквално си рисувах детски книжки вкъщи. Другото, което е, всеки ден си поставях мисията, аз да отида на ново място и да се запозная с един човек и да си говорим за нищо. За нищо. И няма ти кажа колко баби в парка ми станаха приятелки това лято. И другото, което е физическо движение. Имах тогава, си наех колело. Бургас в това направление е прекрасен град. Има много красиви велоалеи, много практично направени. И тази комбинация от това да смениш среда, мозъка нали, да почине и новите предизвикателства, които обаче са базови. В смисъл, аз се третирах себе си и моя мозък като едно малко дете. Защото наистина бях толкова изпържена. И даже беше странно, аз тогава имах блог, преди въобще нали, да се занимавам с социални мрежи и си спомням как мои познати се свързваха с мен, защото аз публикувах на тази тема, смело, се свързваха с мен да ми искат да им правя консултации. И аз съм правила видеоконсултации, за които не съм взимала пари, и всички бяха мъже. Което е много интересно. Нито една жена не ме потърси. Да. Но за 3-4 месеца така доста живнах. А спомняш ли си точния момент, в който си каза, това не е за мен и аз не мога повече така? Да, всъщност да. Който е минавал през бърнаут, всъщност знае, че това е процес. Никога не е нещо, което се случва от днес за утре и си кажеш, край, приключих. То е, нали, ще си кажеш, поемай тази задача и то проект и нали, това ще се справим. Докато в един момент това започва да ти влияе, освен психически и физически. Аз не можех да спя. Нали, не можех да си изключа мозъка, имах по 3-4 часа сън, ако въобще имах. Работех до 10-11 вечерта. Посягах тогава и вечер, примерно, като трябва да правим креативни концепции, аз оставах в офиса, посягах към алкохол, което също нали, е проблем. Аз сега, например, не пия. И въобще не беше хубаво, но докато разбера, че съм стигнала до там, може би минаха 1-2 години в самозаблуда, че аз проблем нямам. Да, и то така си е. Това е живота, който си искал. Да, нали, то отстрани изглежда успешна кариеристка, динамика, нали, ходим по събития, наемам хора, всичко е прекрасно. Аз тогава съм била 26, може би. Значи това е поне преди 10 години се случва това. Да, точно 2016-та. Не, 2017. Защото и аз бях на 25, може би. Според мен проблема при това толкова рано да се случват тези неща е точно в начина на живот, който водим и в хвърлянето на стол навсякъде. Нали? Защото сега е момента, ако сега не го направя, кога ще го направя, собствените планове, които си представяме до толкова години, нали? Да се ожениш, да си майка, да имаш апартамент, да имаш кариера, да имаш не знам какво, нали? Всички тези планове, които сами си поставям в един момент, просто буквално ти изпържват мозъка. Аз бях по същия начин. Аз прибирах вкъщи и просто хвърлях си, бях тогава управител на пиар агенция. Значи в маркетинга, ако сте, ще се изпържите в някакъв момент, бъдете сигурни. Да, внимавайте много, наистина. И реално си спомням как се прибирах вкъщи и просто сядах на земята и започвах да рева. И тогавашният ми приятел, сегашният ми мъж, нали? Той просто седеше и викаше, какво става? И аз просто казах, не знам. И рева е така. И не мога да се спра. И просто се чувстваш наистина абсолютно блокирал. Да. Нали? Нищо не можеш да... Но продължаваш, докато не е... И най-малкото нещо може да те бутне. Примерно, от невнимание пада ти четката за зъби на земята и се замърсява и ти изпадаш в някаква нервна криза. Нали, това е много фиктивен пример, но реално ето такива неща.
И те бутат. шансът, че си могла всъщност тогава да смениш средата е бил много, много важен. Аз по същия начин просто напуснах работата си тогава. Не беше много просто, защото ми отне 6 месеца психотерапия, за да взема това решение. Да. Но реално това е наистина, може би, един от най-добрите изходи. Нали, дори в момента, когато имам доста по-натоварени периоди и се чувствам там, нали, давайки сметка, че това, което съм живяла тогава, без деца, ипотеки и така нататък, е било нищо сравнение с това, което живея сега. Но сега не мога, нали, идеята да си напусна собствения бизнес, собствения живот и да кажа, тръгвам се, примерно от децата, нали, това няма как да се случи. Но има начини в тази ситуация да вентилираме. А кога се появи в цялата картинка детето? Детето се появи в следващия ми живот. Аз в момента се шегувам, че живея може би четвърти. Такъв. Но когато установих, че вече ми е скучно в Бургас, аз започнах да кандидатствам. Всъщност, може би на 2 или 3 обяви съм попаднала. И тогава беше много интересно. Търсиха креативен директор за една американска фирма, която стъпваше на българския пазар за пръв път. И аз, нали, малко хихо-хахо, подавам си в Jobs.bg, нали? Си подавам и въобще нищо не очаквам. И всъщност това, което се случи, е, че следващите 5 години аз развих отдел, който трябваше да бъде 5 човека и да се занимава с една част от нещата. Те в крайна сметка станаха 25 и аз бях поела функции от типа на product design, animation. Ние управлявахме бранд на глобално ниво, който е в музикално приложение, което е доста известно. И беше много интересен живот. Но интересното е, че пък на мен ми беше спокоен. Защото след като ти знаеш, нали, като си минал през такова нещо, ти в един момент, нали, стига да успееш да си завърнеш себе си, собствената си личност, в един момент, после като попаднеш в една друга среда, която за хора, които не са минавали през това, им се струва супер динамична, ти си такъв, Да. Буквално. И съм имала ситуации как идват някакви колеги, нали, които примерно са поели други отдели и започват да развиват и седят, викат, ти как го правиш това, бе? И аз казвам, кое? Значи, искам да ти кажа, че след агенционния живот всичко друго изглежда ме. Аз по същия начин отидох в корпоративен отдел след агенцията и, нали, там колко много работа има, така си говорихме. И аз отиваме, викам, бе, къде е тази толкова много работа, бе? Какво става, бе? А пък всъщност, като си минал през лудницата на това 10 луди на главата ти да има, нали? Защото всеки клиент си е по негово, нали? Всеки си иска нещо делно, всеки си е различен и така нататък. След това, когато си в едно нещо, нали, в една среда с един отгоре, да се вика, е съвсем по-различно. И тогава всъщност? И тогава всъщност се успокоих достатъчно. Ние си бяхме купили и жилище. Всъщност аз малко ще върна историята, но според мен е смешно. Нали, заминаваме за Бургас. Той мъжа ми ме знае. Аз съм сравнително луда като цяло от самото начало. Ние се запознахме в университет, аз бях в мюзикали. Той смисъл знаеме, че не ме слуша главата като цяло. И като се оправих психически, той имаше още 9 месеца да изкара там по този договор. Аз тях казах, искат ме за директор на една американска компания, която е супер фръц-пръц в София. И между другото ни намерих един много як апартамент, който не е на пазара. И какво ще кажеш да купим апартамент, аз да се преместя и останеш тук. Що не? 9 месеца ние го играехме... Млади гаджета от разстояние. Млади гаджета от разстояние, буквално. Беше супер смешно. Но до ден днешен знам, че е правилното решение. Ние тогава съответно придобихме по-голям апартамент с 2 спални. Аз, нали, получих много по-сериозна и финансова стабилност и спокойствие на мозъка. И в един момент просто казах, сега е момента. През тези 9 месеца, докато бяхте разделени физически ли стана? Това ще е далеко притеснително. Но добре, че детето много прилича на мъжа ми, така че няма как да кажа, че е от млекаря. Но просто беше правилният момент. Истината е, че беше правилният момент и много се постарахме и двамата, и психически, и физически да се подготвим. И слава Богу, тогава това стана сравнително лесно, за разлика от следващата бременност, която загубих, за което между другото не съм говорила публично до този момент. Ще си поговорим после за това, ако си готова. Да. И всъщност ти в кой момент тръгна да, нали, каза, приключвам с корпоративния живот и се впускам в нещо друго вече след майчинството ли? Да, при мен майчинството беше 5 месеца.
Не защото не исках да бъде повече, но просто имаше една много така специфична ситуация в компанията и отговорностите, които имах. И ситуацията беше или аз трябва да намеря начин да се върна по някакъв начин. Това е COVID. Нали, има предвид, че аз раждам, моето момче е COVID бебе. Аз родих сама, през цялото време бях абсолютно сама. Нали, най-накрая на изписването мъжа ми дойде и на Цезар, защото аз по спешно секцио, аз между другото, че чуда, че съм жива. Мен ме има в журнала на Надежда за 2020, като е гати случая. Може да си поговорим и за това, ако искаш. Но него нали, му позволиха да бъде пред операционната, да поддържи сина си за 3 секунди и му казаха, изчезвай. Защото точно тогава бяха вкарали регулация да може все пак нали, да присъства мъжа на раждането, но после никакви визитации, нищо такова. И аз и двамата съм ги родила така. Да, и знаеш за какво говоря. Аз тогава имах и много усложнения, върнаха ме в реанимация. Нали, беше много страшен период. Но така всичко мина наред, бяхме добре с детето и се появи тази работна ситуация. Буквално 4-тия месец, който аз бях родила, ми се обаждат и казват, виж какво, положението в момента в компанията е такова, че или ти намираш начин да се върнеш, или половината ти отдел напуска. И аз бях такава... Много мило. Супер! Това са страхотни хора до ден днешен. Си поддържаме отношения с някои от тях. Независимо, че някои от тях също не са вече част от компанията. И аз просто намерих начин. Мисъл, от вкъщи, добре, че беше в това направление COVID, защото не се налагаше да се връщам в офиса, на половин работен ден и успяхме да намерим детегледачка, която да помага вкъщи и това някак си да се случи. То толкова малко бебе, нали, дори в смисъл, дори да всичко да е наред и така нататък, то си има нужда от ежедневни грижи, нали, дори на 4 часа. Абсолютно. Имахме страшен късмет, че въобще намерихме жена, която се нави толкова малко бебе да гледа. И така, реално, моето велико майчинство беше общо 5 месеца. Чувстваш ли се виновна за това? Да, абсолютно. От една страна се радвам, че все пак бях вкъщи и можех да съм до детето ми. Тоест не е било ситуация, в която, примерно, да ми се изпраща видео как той е направил първите си крачки и аз да съм така... И през това време съм по средата на корпоративна оперативка, примерно. Така че от тази гледна точка все пак бях там, но ако трябва да върна лентата назад, просто най-вероятно нямаше да се върна. Това не е време, което някой може да ти го върне. Да, защото си даваш сметка, че го правиш, нали, тогава, дори за себе си, смисъл. Но тази борба между това, което правиш за себе си, нали, за твоята, ако щеш дори съвест тази ситуация, нали, да не уволнят екипа и така нататък, много е труден този избор. Много е труден. Аз всеки ден се сблъскам с него. Знаеш, говорили сме си, че всъщност Сашко, откакто беше на 3 месеца, може би, започнах да работя, въпреки че, нали, по мой клиент от вкъщи. Майка ми живееше тогава у нас, което е, нали, една идея след детегледачката, защото все пак е баба му. Но въпреки всичко, винаги се чувствам виновна за това, че нали, някой друг го е хранил, докато аз съм на компютъра. Да, но това е и малко сами си го нагнетяваме като майки. Според мен няма толкова осъждащо животно, като българската майка в социалните мрежи. Факт. И това, ако други, нали, майки седят и го гледат, или пък се показва една супер перфектна реалност на перфектно подредения дом, детето, което, нали, яде органични моркови до 5 годишна възраст и така нататък. И ти си такъв, добре, аз когато не яде кърма до 5 годишна. Да, дали естествено. И ти седиш и си добре, аз какво греша. Да. И започваш да се сравняваш, което е супер токсично. Между другото, точно тогава започнах аз да споделям съдържание в социалните мрежи, когато родих Алина. И стояхме вкъщи и тя беше от тези ревящи бебета, които не спират да реват. О, да! И моето беше. И не спящо. Да. Само върху мен, само на ръце, само в раница. И в един момент си казвам, защо? И аз изглеждам като, нали, тотален буклук. Да, ти си сдъвкана и сплюта. И просто си казах, добре, защо? И търкаляйки в Инстаграм, нали, си казвам, защо? Тия хора успяват, нали, имат едни перфектни доме. И си казах, това не е истина. И не е истина, обаче всички го виждаме. И до ден днешен хората ми пишат и ми благодарят, че си снимам разхвърления хол и че казвам, аз крещя на децата си. Да, аз крещя на децата си. И да, работя и се чувствам виновна и ми е тъпо и ми е гадно, ама това е живия живот. Знаеш, по същия начин, абсолютно по същия начин се случиха при мен с нещата с интериорите, когато започвахме къщата, защото аз това, което виждах в онлайн пространство, особено в българското, нали, има няколко, един-двама интериорни дизайнера, които примерно показват една снимка преди, така, нали, за привкус и после, нали, цялата лъскава история след.
добре да, ама процеса, грешките, нещата, които си направил. И аз си казах, добре, аз ще споделям, защото като напуснах работа, Всъщност, да, чакай да, сега. ние малко върнахме на разговор, го оплетахме. Да, сега да видим, като ти се връщаш на работа и в кой момент казваш, аз напускам работа? Ами, може би 3 години по-късно. Просто аз винаги съм била креативен човек в различни сфери, които успявам да пренеса и в работен аспект, въпреки че имам и доста бизнес мислене. И когато в един момент осъзнах, че аз над 2 години нямам никакъв пръст в креативните процеси на отдел, който аз съм създала, и всъщност аз съм един чадър за една американска политическа булшит. Нали, съжалявам, че използвам тая чуждица, но буквално ти трябва да си чадъри, нали, отгоре всичко гори, а ти да си такъв на екипа си, не, всичко е страхотно е, невероятно е, растем, супер е. Нали, тя компанията и до днешен си име сигурно си е успешна, но доста трудни периоди минахме и това са неща, които на най-висше ръководство само се виждат. И в един момент аз осъзнах, че това не е моята битка, като за начало. И че много ми липсва предприемаческия свят. От друга страна, бяхме започнали вече по къщата и аз усещах жажда да си цапам ръцете. И в буквалния, и в преносния смисъл. Аз съм правила курсове, съм ходила да се уча как се лее бетон. Защото исках да правя и даже си бях взела и такива молдове за бетонни декорации. Съм изкарвала такива, нали, като хоби. Ходила съм в цех на дърводелец, за да се уча как се реставрира шевна маса, която аз превърнах в последствие в мивка, която в момента е в тоалетната ни. Това е от баба ми, която лека и пръстя ми я завеща. И в момента по този начин нейната памет живее в нашия дом. И всякакви такива неща. Аз ходех и бях най-отвратителният човек. Тея майстори, с които сме работили, откровено ви се извинявам. Защото аз буквално седях и съм така. И тая фуга сега, защо е сантиметър, а не е половин сантиметър? Каква е техническата специфика, че не може да се направи по този начин? И аз сядам и почвам с тях да фугирам. Дали за техен ужас, съответно. И в един момент осъзнах, че аз наистина искам да работя с ръцете си. И малко така се случиха нещата на шега. В OLX бях намерила, докато бях във Варна един уикенд, едни травертинови плочи, които аз реших, че ще ги купя, за да си направя масичка от травертин. Това, което не подозирах обаче, е, че през OLX ще се запозная с човек, който е също толкова луд, колкото мен. И тя тогава се появи във въпросния дърводелски цех, защото аз тогава, докато реставрирах масата и си почивах, съм така, какво друго мога да направя? Маса от травертин, разбира се. Нали, логично. И тя дойде тогава. Тя дойде, дигна се, пихме кафе и се оказа, че Диди, ако гледаш това, изключително страхотен човек. Тя впоследствие, нали, пое по други посоки. Но следващата година и половина ние започнахме да развиваме бранд за мебели и декорация от естествен камък. Защото тя всъщност е вносител и има начини за обработване на това в Варна. Но този бизнес аз не можах да го подкарам. Иронията е, защото аз миналата година бях и на изложението в Милано, интериорното мебелното, и в миналия януари в Турция, на едно от най-големите мебелни изложения. Всичко е тази тенденция. Но както... Да, през последните години си е много актуално. Но българина, нормално, всичко при нас идва малко по-късно. Аз нямах търпението да си... Идва малко по-късно, цената му не е като на, нали, нещо, което е съвсем... друг материал и на нашия пазар такова нещо е трудно. Абсолютно. Добре, и кога реши да напуснеш? Ами когато тръгна да го развивам този бранд по-сериозно и си казах, fuck it, извинявам се. Стига се извинява, казвай си брандове, псувай си на български, на английски. Тук за деца не е това предаване. Да, за деца говорим, но не за деца. И всъщност си казах, аз трябва да си давам енергията на това нещо и ако искам въобще да го видя, да се развива. До ден днешен имам стока на над 30 000 лева в един склад на един от партньорите ми, който седи и си чака реда. В някакъв момент най-вероятно ще направя ликвидация, но истината е, че не можах да го подкарам този бизнес, но дадах тогава всичко от себе си. Помниш ли реакцията на хората и самото решение ли беше по-трудно? Защото ти напускаш много висока позиция, предполагам за много висока заплата и казваш, аз се хвърлям тук в едно нещо да го правя, дето... Помниш ли тогава как реагираха хората, изобщо решението ти как го взе? Ами, мъжа ми винаги ме е подкрепял. Аз нямам представа този човек как не се е развел с мен още, трябва да съм честна. Така че той тогава ме подкрепи, пък и аз бях си натрупала финансовия ресурс, с който да не е това бреме на общия ни бюджет. Родителите ми, които аз идвам от семейство много сериозни предприемачи във Варна, но
цял живот, нали, като изключвам образованието, за което съм благодарна, че те предоставиха. Цял живот съм се оправила след това сама. И аз този предприемаческия хъс го имам. Просто съм закърмена с него. И знаех, че рано или късно ще се върна към него под една или друга форма и просто беше въпрос на време да намеря себе си в него. И реално бих казала, че най-близките ми хора ме подкрепиха, въпреки че не ме разбираха. Приятели и познати, не. Нито един от хората с мои приятели и познати не си е купил едно нещо от мен. И това е вярно до ден днешен, като изключим един конкретен артикул, който не беше обвързан с този бранд. И това е нормално. Имаше някъде бях чела, нали, не си спомням какво е било, но беше точно такова, нали, ако искате да подкрепите приятелите си, нали, които правят бизнес, просто си купете от тях, нали. Защото това понякога много, наистина дава много сила на човек, който прави нещо. Да. Добре, сега виж, тук е много интересно, защото повечето, предполагам, че и ти имаш такива коментари, които си срещала, нали? Повечето, когато видят, нали, жена да прави нещо подобно, казват, то мъже, защото се изкарва пари, тя за това, нали? Но ето, ти всъщност си била осигурила някаква стабилност за теб. И въпреки всичко, имаше ли го този страх, че избираш нестабилното, че, нали, като майка, евентуално, нали, създаваш дискомфорт за семейството си? Да, абсолютно. Но до ден днешен аз не съм се върнала на финансовата позиция, която съм била. И това не е леко за семейството. Мъжа ми продължава той много добре вижда как развих всъщност основния бизнес, с който се занимавам сега. Беше много страшно решение, няма да те лъжа, но просто беше въпрос на аз не мога повече да съм тук. То не беше въпрос на това е новото нещо, аз съм го измислила, ето е стратегията за следващите 5 години, финансовия план, защото повечето бизнеси не почват така. Това е истината. То е било бягство ли? То беше аз не мога повече да съм това. Не мога да съм повече тук. Не знам какво ще бъда, но ще го измисля. Мислиш ли си тогава за примера, който даваш на сина си? Да. Той беше тогава на 2,5, може би, нещо такова. Да, но той някой ден ще знае тази история. Да, за мен човек трябва да е малко егоист. Трябва да знаеш, че ако нещо не е отражение на истинската ти същност, говоря за аспект от живота ти, ти имаш възможността да го промениш. Силата е в теб. Аз пък мисля, че много такова действие, което си направила ти, нали, аз много релейтвам на това, което ти се е случило, нали, понеже аз също съм минала по този път, е точният пример. Наистина е точният пример за това, че трябва да следваш себе си, че трябва да вярваш в това, което правиш, че трябва да се чувстваш ти по някакъв начин реализирани добре. Особено аз, нали, бидейки майка на момиче, нали, първото ми дете е момиче, този пример за мен е много важен. Защото наистина и казвам, не е нужно ти да си в статуквото, нали, което е, да, окей, жената ходи на работа, мъжа изкарва повече пари, нали, в общия случай, и ти си ходиш на работа, ами ти не се вълнуваш много тази работа, няма значение, защото ти трябва да си майка, да родиш деца, да си седиш вкъщи и така, което няма нищо лошо, нали, смисъл. Има и такива жени, които това ги изпълва, нали. Така че това също не е нещо, което е лошо. Добре, ти какво намери след като избяга оттам? В смисъл, какво ти даде това решение тогава? Намерих себе си, най-просто казано. Аз много често се шегувам, че това е екзистенциалната криза, от която имах нужда. Защото отначало, като хора ме питаха, нали, примерно по събития и така нататък, ходим, нали, още въобще да стана популярна в социалните мрежи, тръгват някой да ми говори, вие с какво се занимавате? И аз казвам, здравейте, аз съм Теди Амова и съм в средата на екзистенциална криза. Вие с какво се занимавате? И те не могат да реагират. Аз винаги съм гледала малко с надсмешка на нещата и винаги го обръщам на хумор. Мисля, че това се вижда и в съдържанието ми. Аз съм си такава, нали? Каквато съм онлайн, така съм и офлайн. И просто това ми даде една свобода да бъда себе си в много различни аспекти и да създам нещо, което просто не съществуваше на българския пазар. И да мога да го развия по начин, по който нямам бланка, нямам мостра. Аз го градя ден за ден и то има и красивите и грозните страни и уроците в процеса. Имаш ли моменти, в които си казваш, ами ако греша?
ако не трябва да съм тук. Естествено, редовно, но някакси Вселената в правилните моменти ми праща и аз съобщение от някой човек, който ме следва или в много повечето случаи не ме познава лично, който просто казва: хей, благодарение на това, което видях при теб, направих и си какво си вкъщи, беше права за този цвят, примерно, или пък заради теб имах смелостта. Ако щеш да си сложа завесите от цвета, който искаш, защото много хора ще се учиш, защото аз съм влизала в домовете на стотици хора, които, примерно, ако живеят под наем, си казват: той е под наем сега, нали, какво да му говоря. И живеят в нещо, което те откровенно мразят с години понякога, когато нещо толкова просто като правилната завеса или ако щеш правилната ваза, която просто ти носи радост, ти променя светоусещането. Миналото лято, миналото, не знам какво спада, нали, това, което мина, купихме едно диванче, масичка, такива за двора и най-накрая, ние живеем в тази къща вече 4 години, аз винаги много съм харесва тия лампички, където ги слагат, нали, кружките. И се викам, много искам такива лампички и ги гледам тия лампички, те се ми се виждат скъпи, се викаме, сега тук ги сложим, тук не ни е оправено. Ей, човек, служихме си тия лампички. И съм си седяла дни наред, човек, и си ги гледам и съм щастлива, бе. Така съм щастлива от тъпите лампички за 20 лева. И вътрешно съм щастлива. И всъщност това е много, наистина, може би това дава много смисъл в твоята работа, че понякога буквално хората да си купят едни лалета, нали, може да се почувстват много по-добре. И това се превърна в моя мисия още от самото начало, дори преди това да беше бизнес. Моята мисия беше да помогна на хората да се чувстват добре в собствените си домове, чрез силата на интериора и декора. И реално аз изкарах доста различни курсове. Аз имам и сертификат за стейджинг експерт, което е на практика това, но си го представи в интериорна среда. Аз си помагам на много инвеститори, които дори в момента имам такъв активен проект, които трябва да дадем характера на жилището, за да може да му се максимизира цената. Било то за наем, било то за продажба. И това си е вид интериорно декориране. И в момента, в който аз знаех, че искам да се занимавам с това професионално, беше когато на ден, може би 1-2 души поне, ми пишат: аз мога ли да си запиша консултация при теб, защото искам да направя XYZ в дома си. И аз дълго време не им вземах парите, може би 1 година. Исках да се уча, исках да разбера какъв е проблема на българина, исках да разбера защо, нали, се чувстваме толкова зле в собствените си домове, какъв е проблема. И съответно да се обуча професионално с различни курсове и да работя с различни хора в индустрията и да направя собствено име, преди да мога да го обърна в бизнес. Но знаеш, това е много важно, защото в момента, ако ни гледат, нали, млади хора, визирайки сегашните джензита, нали, и така нататък, в тях има една много голяма заблуда, че бизнес се прави така. Нали, че бизнес се случва лесно и че, нали, аз да не съм от тук да правя нещо без пари и, нали, някой тук да ми ползва от времето без пари, докато ти, нали, много време, нали, до ден днешен продължаваш да работиш по партньорски проекти и така нататък, точно с идеята да изградиш име, за да изкарваш пари, нали. И това е много, много важно съзнаване, което най-вероятно го имаш още буквално си закърмена с него от родителите си. Да, и другото е валидираш концепция, защото аз в момента, в който видях, че този основен бизнес, за който реално напуснах, няма да го бъде, аз имах един много важен избор, който трябваше да направя. Мога ли да превърна това, което започва да става като лавинообразен ефект в социалните мрежи, защото аз просто исках да споделям как си завършваме къщата с всичкото му, с грозното, с красивото, с уроците, нали, как знаеш си ли, говорихме. че моя мъж ще следва от преди мен и вика: има тук една жена, дето вика, има една много яка къща, вика, с една много яка зелена там етажерка. Да. Всъщност, може би той първи ми е показал твоя профил покрай къщата. Значи той е един от 9% мъже, които ме следват по статистика, така че благодаря. Не, просто трябваше да взема решение тогава. Бях на кръстопът дали да се върна в корпоративна среда. С ясната представа, че аз имам толкова контакти в предприемаческите среди, че аз ще намеря работа. Нали? Това не беше тогава, нали, кой знае какъв проблем. Сега пазара е по-различен, 3 години по-късно. Или ще намеря начин това да го направя на бизнес. И аз предпочетах трудния начин. И до ден днешен съм много благодарна за което. В момента правим офис, 450 квадрата офис, от който една част ще бъде на моя екип. Аз имам екип. Миналата седмица всъщност наех вече първия си така фултайм служител. Изградих супер много партньорства последните години
и с инвестиционния бранш. Миналата година инвестирах в 2 имота, сега чакаме Акт 16 за друг, което правя и с родителите си, и с други инвеститори. И въобще последните 3 години се случват адски интересни неща, които ако не бяха социалните мрежи, ако не беше лудата ми глава да си повярва, че това ще вземе да стане, нямаше да сме тук сега. И в тази картинка къде е дошло и какво се е случило с желанието за второ дете? Ами всъщност аз като тръгнах да напускам, всъщност тогава ли беше? Чакай да си върна лентата. Ние започнахме да пробваме за второ дете в момента, в който аз ментално си бях взела решението, че аз в тази компания няма да седя. И, нали, може би е грешна практика, но според мен се случва. Има някои семейства, които по този начин майката излиза от корпоративна среда. Да. Нали, влизайки в майчинство и после не се връща. Нали, има го това. Не, че тогава това ми е била идеята, но просто, нали, усещах, че аз не съм на... Аз тази година ставам на 37. Детето си го родих на 32. Нали, реално го родих и 3 седмици по-късно направих 32. Така че мен ми беше ясно, че ако искаме второ дете, аз не е като да имам много време. И съответно почнахме, нали, опити. Тогава аз спомням, че бях направила една много сериозна програма, в която да се изчистя и от, нали, физически, психически, адски много спорт, конкретен тип диети, с много зеленчуци, много плодове и така нататък. Нали, всичко в рамките на нормата, но тогава бях свалила и много килограми. И бях така, окей, подготвена съм, тялото ми е готово, всичко точно. И тогава също се случи сравнително лесно. На втория месец забременях, нали, от опити. И в 3-ти месец загубихме детето. Като просто той загуби, казвам той, защото после направихме аутопсия и разбрах, че тя е едно момче, сърцето просто спря. И в последствие, нали, като направихме различните тестове и така нататък, и се видях с едни много конкретни специалисти. Всъщност нещото, което ме втрещи, е, че точно тогава, това е 2022, реално всички регулации на вноса на зеленчуци и на плодове са се променили. Всъщност много от нашия внос е от Турция и от страни от не Европейския съюз. И там техните регулации за пестициди и неща, които се ползват за продукцията, е по-различна от европейската класификация. И всъщност в моята болна амбиция да се храня здравословно, главно с зеленчуци и с плодове, частично убих детето си. Едва ли може да си сигурна в това? Да, разбира се, но това са спекулите, нали, на лекарите и съответно това много разтърси и нас като семейство и си го преживяхме трудно. Но пък това беше, ако трябва да съм честна, и едно от последните неща, които прекатуриха каруцата. И си казах, не мога да съм тук повече. И така почна всичко. Така че малко е и така, и така. А оттам нататък отказахте ли се? Не сме се отказали. Ние до ден днешен така опитваме, но не съм на 20. Е истината и не става така, както ми се иска. Дълго време, нали, опитваме, но малко сме на принципа, ако стане, стане. Ако не стане, окей. Нали, малко не вече на сме всяка го... цена, да. Ами, според мен това много се променя, когато вече имаш едно дете. Да. Защото Лина много трудно се получи при нас. Имам един аборт преди 3 години преди нея. И нали, Сашко пък се получи много лесно, но едва стигна до това, което е в момента, нали, 3 годишен. Но цялата бременност беше много сложна. Искаха да съм в болницата. В този момент аз имам дете на година и половина, нали, което няма как да се случи. Но когато вече имаш едно дете, осъзнаването е друго. В смисъл по друг начин. Със сигурност. Със сигурност. И сега и адски много се радвам на хора около мен, защото аз имам много познати, включително скоро се засяках с една от тях, които са минали през ада, за да имат децата си. Нали, от IVF до такива, как се казваше, ендометриоза и какво ли не, и години. Нали, имам познати, които осиновиха. Това също е нещо, което сме коментирали с мъжа ми, че в картите ни, евентуално, ако не успеем. Така че има много различни начини да бъдеш майка.
Не винаги те са физически и не винаги става въпрос за деца. Нали, ти тук ще ме разбереш, но всяка една жена със собствен бизнес знае, че има още едно дете. Това е бизнеса. Така че... Зависи къде откриеш себе си, може би, Да. и в кой момент. Да, живота ще те блъска на различни посоки и на вълни и много е важно да не загубиш себе си в процеса. Така е. Има една друга тема, за която много искам да си поговорим с теб и то е свързано с това, че си много активна в социалните мрежи и да обсъдим изобщо темата с негативните коментари и с приемането на себе си в цялото това нещо. Ти говориш много открито за това и смятам, че като родители, като аудитория, която имаме от майки, е много важно да говорим за това, за да можем да намерим истината, за това как да възпитаваме децата си в това нещо. Как се справяш ти с този хейт, с тези негативни коментари, които всички ние имаме? Мисля, че защото аз създавам активно съдържание вече 3 години. TikTok така ми е най-развит. Него доста време ми трябваше въобще да посмея да вляза там, защото винаги съм била с принципа. На къде ще хода аз, 30 плюс годишна, кой ще ме гледа там, кой му пука, там са млади, включително дори когато бях в корпоративна среда, ние развивахме профил на глобален бранд в тая мрежа и всички хора от моя екип са такива, добре, че то нямаш TikTok. Викам, да не съм луда, това е за деца, дрън, както и да е. Всъщност в момента 90% от бизнеса ми идва от социалните мрежи и от проектите ми, това, което успях да постигна. Но много време ми отне. Въобще да успея да не ми влиза това под кожата. Ти в момента, в който започнеш да се занимаваш с съдържание, много хора, може би самия факт, че аз започнах да го правя по-късно и съм минала през всичко това, през което съм минала различно от социалните мрежи, ми помогна да не взимам нещата толкова навътре и да осъзная, че коментарите, които получавам, те са отражение на личното нещастие на хората от другата страна на клавиатурата. Те много рядко са конструктивни, разбира се, получавала съм и такива, и много рядко са отражение на нещо, което аз съм направила. А това, как изглеждам, окей, не съм 40 кг с мокрите дрехи, никога няма и да бъда, никога не съм и била. Имам бедра, имам дупе, имам корем. Да, живея всъщност сравнително здравословен начин на живот. Но... Да, лошото е, че примерно един осъзнат човек като теб буквално си казва, окей, това съм аз и това е всичко, което е. Но тези коментари от хората, те отиват и наистина към буквално деца, и това нещо може да увреди съвсем. И то дори даже не е до възраст. Според мен то е точно до осъзнатост и до възприятие на себе си. А мислиш, че момента, в който стане майки, променя възприятието към телата ни? Да, но не винаги към позитивно, по-скоро обратното. Аз всъщност съм страдала от следродилна депресия, без да знам, че съм страдала от следродилна депресия, но аз наистина бях абсолютно побъркана. И имах много сериозен проблем с това да се приема в новото си тяло и аз до ден днешен имам диастаза, опитвам се да я оправя, ама не става. Съответно, корема ми не изглежда така, както изглеждал преди. Много хора си мислят, че е някакво състезание да се върнеш в фигурата си в момента, в който родиш. Дете казва, излизаш от родилното, мяташ детето, отиваш в фитнеса. Но то не работи така. Имаме толкова много други неща, които се случват, особено ако имаш бебе, което наистина не спи или пък не се храни. Или ако нямаш на кой да го метнеш. Ние нямаме на кой да го метнем. И двамата с мъжа ми не сме оригинално от София. Нямаме роднини тук, сами си гледаме детето и жонглираме всичко друго. И просто не става така, както хората си мислят. И точно за това, за мен е много важно да говоря. От една страна знам, че има и по-млади хора, които ме следват, защото са ми писали такива хора, но истината е, че по-голямата аудитория са хора като мен и теб. Ние сме минали през различни неща, живяли сме няколко живота и в един момент решаваме да открехнем завесата и да покажем реалността такава каквато е. И това за мен е супер ценно. Не казвам, че правя нещо супер специално, но малко според мен са хората, все повече, което е готин тренд, но малко са хората онлайн, които показват живота, ама с всичкото му. Както си е. С грозното, с красивото, с бедрата, с пъпките, с разхвърления дом, с ревящото дете. А това е толкова ценно. Да разбереш, че ти не си сам. Защото ти по-рано сподели също, че си имала аборт, което благодаря, че имаш смелостта да го споделиш.
Знаеш ли колко хора минават през аборт в България? Да. Статистически. Аз неведнъж съм говорила за това нещо и всеки път, в който или напиша статия или дам интервю или нещо, защото аз бях много сама тогава. И си давах сметка наистина, че хората не говорят за това нещо. И дълго време го мълчах. Обаче истината е, че много хора, в смисъл, всяка втора бременност завършва с аборт. Да. И в момента, нали, в който ти го споделиш и някой все пак се открехва и казвам, всъщност аз съм минал през това. И се очудваш колко хора около теб са минали през това и си траят и си страдат сами. И това е така в толкова много аспекти в живота на една жена, особено в България. Дали бях 50 кг, след раждането съм 70 и нищо не мога да направя по това и вече имам боди дисморфия, аз не се възприемам, примерно. Мен често казвам, си искала съм 70, в момента съм повече, но нали, просто давам пример. Или това, което по-рано ти каза. Има ги всичките тези подредени домове, онлайн и така нататък и майките, които никога не са си кръщели на децата, аз що не съм такава. И ти в един момент си даваш сметка, че това е толкова фейк. И ако не сме хора като аз и тебе, нали, всеки друг, който се осмелява публично да говори, че този живот всъщност има много нюанси, замисли се колко повече хора биха ги били страх да си живеят истинската личност. Ако щеш, нали, да споделят нещо друго в социалните мрежи. Защото има толкова много хора, които са ми писали, които са ми казали, благодаря ти, че направи това или сподели това, защото аз всъщност имам еди си каква си бизнес идея или аз искам да направя еди си какво си, да говоря на еди си каква си тема. И винаги ме е било страх. А това за булинг, нали, темата с нали, теглото. Аз затова правя, напоследък се по-малко такива коментари, ако трябва да съм честна, но в началото особено, защото аз нали, с бедрата и всичкото, тръгвам да говоря за някакви нали, вази и така. Аз имах 2 години, имах рубрика в BTV. Да. Нали, аз и в ефир. Даже имам една приятелка, която ми писа специално тогава и вика, те дявола. Много ме кефи да видя човек, който не е клечка на телевизора. Да. И аз съм така, хора, нали, какъв е този свят, в който живеем? Този модел, според мен, който е дошъл още преди години с моделите, нали, клечки и така нататък, той просто се пренесе в друг формат в социалните мрежи. Въпреки, че вече наистина нещата не стоят така и аз се радвам, че през последните 3 години в България вече имаме не един и два примера за хора, които са откровени, които са популярни без да изглеждат перфектно и така нататък. Кое според теб е по-трудно да приемеш тялото си такова каквото е или да го защитиш от останалите? Аз не защитавам вече. Наистина. Когато си правя такива отговори, защото ми се е случвало нали, да получа такъв коментар и да направя публично видео с отговор на този коментар, аз не го правя, за да се защитавам. Аз го правя за 10-класничката версия на мен, която може би ще попадне на това видео и която не е минала през всички лайна, които аз съм яла през живота и е страх да облече оная пола, която си е купила и седи от 2 години в гардероба, защото какво ще си кажат хората. Така че аз не защитавам. Или някой ме харесва каквато съм, или не ме харесва и това е негово право. Но това не е мой проблем. Да. Има ли коментар, който наистина те е наранил? Спомняш ли си някой, който е бил много така тежък? В момента не се сещам за някакъв такъв конкретен, но то е една генерална осанка, която ходи около моята персона онлайн, е в дизайн средите. Половината хора, които се занимават с интериорен дизайн, архитектура и така нататък, ме мразят много. Нали, получавала съм коментари, че съм самозванец, че съм нали, какво ли не. То е едно цялостно усещане. Аз знам, че в това общество не съм добре дошла. Ясно ке е това. Но не нали, 1 или 2 коментара, е цялостно усещане и говоренето зад гърба, защото аз съм била свидетел на това, как ми говорят зад гърба. Ама това нещо го има винаги, когато някой човек тръгне да влиза в някоя ниша и той не е роден там. В смисъл не е минал през всичките етапи на образованието. Знаеш ли, преди много години създадох първата онлайн медия за театър в България. И беше много безумно. Нали? То беше мой личен блог, към който постепенно се присъединиха много хора. Лов театър се казваше. И тогава в момента, в който вече стана сайт и бяхме примерно 5-6 човека и имаше страшен бунт нали, от всички театрали. Как така не критици ще пишат за театър? И до днес си спомням нали, едното момиче, което пишеше в сайта, как един режисьор я беше нахранил зверски. Нали, авторката да се научи да пише за театър. Не знам. А всъщност цялата идея беше, че всъщност
ние разказваме нашата история, на това, което ние сме преживяли в салона, като зрители. И не му е целта да бъде професионална театрална критика, нали? И тогава аз си казах, помни ми думата, че този след 2 месеца ще ти се обади и ще те моли да пишеш за него. И познай след 2 месеца ми звъни, знаеш кой ми се обади, нали? Винаги го има този бунт на това, че ти не си част от тях, нали? Защото си дошъл по-късно, дошъл си друга. Идваш успешно. Това е най-големия проблем. Че всъщност идваш с твоята аудитория, с твоята заявка и вървиш напред. Но аз наистина е клиширано, но аз не вярвам в конкуренция. Всеки си има собствения път, собствената среда. И ако си успешен в това, което правиш, ако го правиш с сърцето си, ти ще си намериш твоите хора. И за мен никога не е било... Аз обичам да колаборирам. Аз в момента колаборирам с дизайн студия. Имам хора, които работят за мен, под мен, с мен, както се сетиш в цялата периферия. И на всеки от тези хора аз им казвам, това е публично. Това е тяхно дело. Аз не съм интериорен дизайнер. Да, част съм от креативния процес и много от нещата последните години ги знам, особено с ремонтите, които съм реализирала, но аз не ходя и да обяснявам, че съм великия безгрешен интериорен дизайнер с 500 реализирани проекта зад мен. Не, но направих ли сериозно име, особено в инвестиционния бранш? Да, на нас графика ни в момента е пълен месеци напред. За това е ответната реакция. Какво си позволяваш днес, което не си позволявала преди? Да съм автентична към себе си, честно казано, и с ситуациите, които... и с начина, по който се държа към хората. Винаги гледам да се лиша от его, което е смешно да го каже човек, който създава съдържание публично, защото всеки от нас има мъничко его, за да се занимава с това, което прави. Но аз наистина адски много внимавам да не влизам в една стая с Бог пристигна. Защото има много хора, които създават съдържание, хора, които са популярни личности по една или друга сфера, които съм засичала и по събития, на които ме канят и така нататък, които виждаш едно онлайн, едно човече, очакваш нещо подобно да бъде офлайн, нищо общо. И имала съм ситуации, където просто гадно ми е да комуникирам с такива хора. И аз си казах, не, ще си позволя да съм себе си онлайн и да съм себе си офлайн, защото за мен всичко друго е висша форма на шизофрения. Така че това, което си позволявам днес, е да бъда автентичното си аз. Ако една майка, която е на кариерен кръстопът в момента и се чуди на къде да поеме, ни гледа, какво би казала? Винаги, ако можеш, следвай първо сърцето си и бъди егоист с собствените си мечти и желания, защото хората, ситуациите, всичко около нас се променя и ако нямаш средата, която да те подкрепи, което искрено се надявам да не е така и да я имаш, ти си длъжна на себе си да си я създадеш. И това няма да е лесен избор, но като върнеш лентата назад, ще знаеш, че е бил правилния, за да съхраниш себе си. С едно изречение, коя е Теди Амова днес? Бих ти дала нещо да го нарисуваш, ама ще ни отнеме време. Не знам. Може би аз съм като шапката в Алиса, шапкаря в Алиса в страната на чудесата, който е достатъчно луд, за да си вярва и да случва разни неща и да прави магии и да забавлява хората в процеса. И за финал, едно изречение е един въпрос, който задавам на всички майки и в първия сезон, мисля да продължа и в този. Какво би искала да знаеш за майчинството, преди да го научиш по трудния начин? Това е много хубав въпрос. Че нищо няма да е така, както е в списанията, учебниците и всичко друго, и това не те прави лоша майка, и това е окей. Благодаря ти за този разговор. Скъпи приятели, приключваме първия епизод от Драма Мама подкаста. Ако ви е било интересно, може да се абонирате за канала, да последвате мен и Теди в социалните мрежи и изобщо да ни пишете, да си говорим, да си общуваме, защото майките трябва да се подкрепяме. Амин. Супер стана. Да. Доволна ли си? Да.